Здравейте, намираме се в медицински център Феникс, град Пловдив. Аз съм доктор Йордан Мицкулев и днес ще се занимаем с пациентка с проблеми с двете колена. Има трета степен коксартроза на дясното и втора степен на лявото, като тя е започнала стволоклетъчна терапия преди доста време, около 8 години и има над 8, даже мисля, че тази ще е 8-9 апликации на стволови клетки директно в ставната кухина. Жената реално по този начин се е спасила от операция за смяна на ставата на дясното коляно. Лявото не е толкова засегнато, но дясното все още събира и малко течност след 8 вливания на стволови клетки. Износени са хрущялите и общо взето има дискомфорт жената и нестабилност в дясната колянна става. Затова днес ще се занимаваме с прилагане на стволови клетки, съчетани с екзозоми, PRP от пациентката, както и кордова плазма, което отново е PRP, но от кръв от път на връв. Здравейте, аз съм доктор Йордан Мицкулев. Намираме се в медицински център Феникс, град Пловдив. До мен е уважаемата госпожа Мария Савова, която е наш пациент от доста дълго време. Обясни ни сега ти от колко време идваш при нас, защо идваш при нас, какви процедури си правила до момента и да се обърнем, да насочим вече после вниманието към днешната процедура. Да. Ами аз преди да дойда при вас имах проблем с коленните стави и си слагах на противовъзпалителни и хиалуронова киселина, но това не помагаше. След това започнах стволови клетки в Украйна. Там 3-4 години, 2 пъти в годината си слагах, имах подобрение. Вече слагам при вас стволови клетки, екзозоми, PRP плазма и какво беше другото? И кордова плазма. И от това имам голямо облегчение, нямам болки, макар че това коляно му е трета степен на износене на хрущяла, това е втора степен, но с поддръжка не стигнах до операция. Това е важното, това се опитваме тук да предпазим хората от операция за смяна на ставата, тъй като след едни определени години, после възстановяването е много трудно. Да, и те даже казаха за това коляно, че няма да могат да го оправят, защото е много износено. Обаче се възстанови след клетка. Ти при нас не си правила само инжекция в коляното, при нас си правила и други процедури. Да, правих си и други, тазобедрената става, пак същи клетки, всичко ме караха. И един път мисля, че за лице, но не можах да изтърпа болката. Да, болезнено е. Да, болезнено и се отказа. Болят доста. Важно е хрущялите да могат да ходят, да ми са вред. И венозност също сме ти слагали. Венозност, да. Това забравих, венозност, заради имам 3 стенда. И след слагането на стволови клетки, венозно така добре се почувствах и трета година вече не слагам стенд. Страхотно. Целта на днешната ни среща е за пореден път да приложим стволови клетки в колянната става. На двете колене, всъщност в коленните стави. Ще използваме латеропателарния достъп и коктейлът се състои от 20 милиона стволови клетки на коляно с 200 билиона екзозоми, кордова плазма от пъпна връв и PRP от пациентката. Така, пристъпваме вече към самата манипулация. Аз зад кадър успях да си маркирам точката, в която ще стане самото пробождане. Сега в момента трябва всичко да бъде стерилно. Затова почистваме първо с спирт и след това с йод. С циркулаторни движения навън. Сега отпускаш кръка. Отпусни го. Но така. Болка? Малко, не. Да. Тук по-добре да се докея. Да. Аз се усетих, че той ми слагаше този касабов отвън. Много по-добре. Нищо не усещам за сега. То всеки път има първи път. То някакъв път. Сериозно, сложа го? Да. Въобще не усетих. Готови сме с процедурата, сложихме си стволовите клетки на място. Как се чувстваш? Въобще не заболя, нищо не усетих. Даже реших, че още не си сложил спринцовката в кръка ми. И когато казах готово, се очудих. Много леко. Готови сме. Много леко и безболезнено. Сега чакам колежката да ми донесе 2 лепинки, ще ги сложим, ще изчистим от йода кожата. Много благодаря.
и просто дано да има повече хора, да не се оперират, този метод да ползват, защото операцията, тя, когато се е наложителна, е неизбежна. да. Когато се стигне до определен момент. Така Но по този начин ние забавяме часовника на времето, даже го връщаме в повечето случаи за... Ами на този крак го върнахме, защото те казаха, че тук задължително трябва операция. Но аз минах с... Да, супер, страхотно. Благодаря ти. Клетки само. Да, двечки само. Да, благодаря ти. Да изчистиме йодчето, да не си отцапаш. То се изпари. Няма, то се изпарява. Няма нищо. Много леко мина тук. Да. То човек се учи, не. Аз го стискам от болка, защото без да искам. Да. А тук като не усетих, че има игла. Няма нищо. Но лидокаина как? Под кожа ли го вкара? Под кожата самото, не мога да вкараш вътре. Защото той ме мажеше с нещо бяло. Той има лидокаинов крем. Така, с такова му е, да. Има лидокаинов крем? Не, по-добре, аз предпочитам Не, това е по-добре. Тук инжекционната нищо форма, не усетих. нищо няма да усетиш, да? Нищо не усетих и много лесно и бързо мина. Да сте живи и здрави, клетки се да правите, защото Това си е бъдещето. аз може би ще дойда и малко и винозно. Страхотно. Да може За тонус. за тонус, ще хода на море, по-отивам в чепелари, трябва малко винозно. Така, добре. Благодаря. Само да махна. Това беше за днес. Да, много благодаря. Следващия път винозно, нали така? Винозно Добре. за стендовете. Страхотно. Да. Благодаря ви, да сте живи и здрави. Това пожелавам. Да има много лекари като вас. Както видяхте, след дадените процедури, вече стволовите клетки с екзозомите и плазмата са в ставата на жената. Вътреставното приложение на стволови клетки подпомага възстановяването на костната плътност, на ставените повърхности на хрущялната тъкан. Нещо, което до момента се извършваше само чрез PRP, т.е. кръвна плазма от пациента, и то беше поддържаща терапия за от няколко седмици до месец-два, като което заради растежните фактори вътре в PRP и антиинфламаторните агенти, болката намаляваше и симптоматиката намаляваше, но реално проблемът не се лекуваше. С стволовите клетки ние лекуваме проблема, който е същинската увреда на ставата и целим предотвратяване на оперативно лечение, доколкото е възможно това. Сега при напреднали случаи над 3-4 степен на износване на ставите няма как да се избегне операция, не ме разбирайте погрешно, но при пациенти, които своевременно се започне стволово клетъчна терапия, може да се избегне оперативното лечение.